Новият комплект Туфит на вече утвърдената марка Боевски предлага разнообразни занимания, така че и най-капризният клиент да остане доволен. Спортният център заема площ от 1600 квадратни метра и се намира в Дамол на булевард Цареградско шосе 115. Той разполага не само с просторен фитнес и зали за групови занимания, но и с уютна релакс зона, която е достъпна като бонус към всяко посещение. Тя включва парна баня, сауна и леден душ, както и удобни места за отдих между процедурите. Освен модерните фитнес уреди и възможността за различни упражнения с тежести, залата предлага и доста други занимания, както за мъжете, така и за нежните им половинки. Тя разполага с отделно помещение за спининг с професионално озвучаване и допълнителни светлинни ефекти от светни лазери, които още повече подсилват атмосферата. Максималният брой посетители в група е 20, което означава достатъчно свободно пространство и въздух за всички. Просторната боксова зала, в която се провеждат и часовете по бойни спортове, дава възможност за интензивни тренировки. За дамите има специална стая с Fit Vibe тренажери, които въздействат върху мускулния тонус на цялото тяло. Fit Vibe системата използва вибрации, за да натоварва различни мускулни групи едновременно. Тренировката с нея е лесна и най-вече бърза, дори 20 минути дневно са напълно достатъчни. Залата за аеробика, която със своите 300 квадратни метра площ е сред най-големите в България, могат да се пробват заниманията по зумба или босо, които се правят за първи път в София. Разбира се, там се провеждат и традиционни групи по различни видове йога и тайбо. Самият фитнес пък предлага уреди, необходими за всяка мускулна група, които са последната дума на техниката в областта. 10 пътеки и останалите 11 кардио уреда гарантират достатъчно възможности за пълноценна аеробна програма, така че да не се налага клиентите да се изчакват. Залата, разбира се, винаги има персонален инструктор на смяна, който да помага както с тренировките, така и с хранителния режим.